съм Маги и добре решил обратно в моят канал. Днес ще направим 4 прически от 90-те. Това видео е много inspired от разни изпълнители на 90-те, които много обичам. Също така много от вас искаха да видят прически за къса коса, тъй като пуснах едно стори в Instagram. И според мен тези прически ще стават и за къса коса, и за дълга коса, така че надявам се това видео много да ви хареса. Също така, не забравяйте да последвате инстаграмът ми, за да можете и вие да участвате в избирането на видеята, които ще снимам. Много съм хайпната за това видео, така че нека започваме. Добре. Първата прическа, която ще направим, не гледайте, че това се тресе, просто това е плат. Но трябваше да сложа нещо красиво, затова реших да го сложа. Ако погледна към лампата още веднъж, нещо слепея, ами очите ще ми изкочат, защото съм махнала покривалото, което защитава, за да може да е по-светло. Първата прическа, която ще направим, по-точно какво ще ви трябва за първата прическа, ще ви трябват ето такива фибички, които са буквално 90s, началото на 2000-те, но да ги смятаме за края на 90-те години, тъй като за 2000-на ще има друго видео. Те не знам как се наричат на български, въпреки че всички им казват въшки. В магазините, в които отида да питам за такива, дали описвам им ги, и те всички ми казват въшки. И аз съм като... Окей, щом казвате, че са въшки, въшки да са. Те са буквално такива като клипсчета. В смисъл, изглеждат ето така. Ще да фокусираме ли днеска? Ето ги. И просто се заштракват един вид. Ще използвам ето такива, както виждате, те са сравнително по-големи от другите, които ви показах току-що. Имам ги в много цветове и тя ги намерих в Созопо. И бяха малко по-скъпи. Мисля, че 1 лев беше едната. Така че ще използваме тях за първият hairstyle. Hairstyle. Между другото ще гледам отстрани, защото все пак огледалото е там, така че да. Мете 11 часа сутринта и си реши косата за първи път днес. Супер! Сега, първото нещо, което ще направим е да отделим коса. Ще тръгна от нивото на веждите, защото иначе взимам много коса. Е така, отделяме я. Първо ще разделя по средата, тъй като в момента не ми се намира онзи гребен, който дели косата направо с ногтите. Кото стане, така. Делим я по средата, решим я, защото аз винаги, когато я разделям, тя става на пух и прах. Сега започваме да навиваме косата. Започваме да навиваме косата не навън, ами навътре. Ето така. Само че това, за да стане красиво, трябва да е по-равно. Ама... Стана. Ето така, трябва да изглежда всичкото това. И сега трябва да го хванем. Не знам дали го виждате хубаво. Сега това трябва да го хванем с чипката, която сложих на леглото. Ами нещо такова. Трябва да изглежда по този начин. Сега трябваше да направим още две такива. Едната част е окей, не трябва много да мърдам, защото имам чувство, че се разпадне. Но, да кажем, че тази се получи. Сега другата страна. Аз въобще зарязах гребена. Карай, какво стане?
Добре, готова съм. Сега пускаме. Не се разпадай, моля те. Добре, да кажем, че това трябва да изглежда по този начин. Малко ще си пусна кичури тук, да не изглежда много зализана. Но като цяло ми харесва. Може би просто трябва да е с по-малко коса, за да може да не... Ето тук да няма толкова много обем, въпреки че и с обема пак ми харесва, не знам. Сега ревю! Прическа. Буквално ще ви трябва само силиконови ластчета. Може би ще е по-интересно... Изглежда ужасно така. Ще е по-интересно, ако примерно сложите цветни ластчета. Мисля, че ще е по-интересно. Та прическа, по принцип, съм я виждала в много филми. Тя се води някаква такава по... кежуал прическа. Не, че тия... Нали, не, че тая, която направих, което не беше някаква кежуал, но тази точно се води някаква супер такава меси, както сега е много модерно да си правиш някакви меси кокчета и такива неща. Тогава е било модерно да си правиш такива плитки. Да почнем от тук и просто плетем една тройка. Можете да вплитате и разни конци в тях, също е красиво. Между другото бях си направила едни такива плитки с конци и те се държаха даже когато си мих косата. Те нямат абсолютно никакъв проблем. В смисъл, няма нищо да ви стане на косата, ако си ги не правите. Защо съм толкова светла, what the fuck? Така. И просто плетем, колкото може да пробвате. Да, нещо такова. Значи, тия плитки стават супер лесно. Просто, ако искате да направите много, ще ви изисква доста време. Но, нещо такова... Много е... как се казва? Бритни Спирско. Да, нещо такова. И също така много популярно е разни аксесуари в косата. В смисъл, например, да кажем, фибичките са нещо, което буквално... Не знам, това е било най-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 най. Затова сега ние ще сложим две фибички тук. Приличам на 5 годишно детенце, което си играе с всичките неща, които има, всичките аксесуари на косата си слага, които има вкъщи. Оп! Бебе, маги, бебе, маги, бебе, маги! Ами... Да, нещо такова. Също така можете леко да си накъдрите косата. Аз ще подвия крайчетата, тъй като това също е много модерно. Трябва да изглежда някакси така. Ревю тайм.
прическа ще ви трябва само един ластик и една фибичка. Може да ви потрябвате повече, но на мен ми стига и една. Къде сложих? Добре. Погледнете къде я сложих фибичката, за да не я изгуба. Значи, трябва да направим висока опашка, стил Кайли Дженър, т.е. Ариана Гранде или нещо такова. Но не просто опашка, ами трябва да разделим косата и направим нещо като бритон, зализан, нещо такова. Ще го разделя. По принцип, аз го разделям, защото все пак тук отпред имам такъв по-къс, по-къси кичури. Затова го разделям някъде на нивото на началото на веждата ми. Ето така. След това го отделям някъде до началото на ухото. Тоест, ето така. Ето това е което ще ни трябва. Сега другата коса най-добре да я вържите обаче някъде отстрани, защото сега тая коса ще минава зад ухото. Така. Сега това го решим. Буквално, тая прическа е много елементарна и я правя постоянно, особено когато излизам някъде на, нали, на ресторант или нещо този сорт. Много обичам да я правя, защото е много лесна. Тук можете малко да го дадете е така напред, за да може да стане като бритонче. И сега с щипката, чакайте да се обърна, хващаме косата отзад. Някакси така. Айде! Готово! Това е което се изискваше от нас. Сега трябва да направим висока опашка. И това е. Ами, ето така. Трябва да изглежда, в смисъл като съм с къса коса е някакси малко по-странно, но за тези, които са с малко по-дълга, мисля, че ще им хареса много тази прическа, аз наистина много я обичам и когато бях с дълга коса, също много си я правих. Сега, единственото нещо, което трябва да направим е да завием краищата назад, отново както го правих току-що, просто навън обаче, ето така. Ревю! Следната прическа. Просто ще ви трябва два ластика. Отново аз ще взема мекички, за да може да изглежда малко по-гърли. Хай, биче, звучи дум. Разделяме косата по средата. Михайла, моля те, махни са. Поправи. Какво мога да правя? Не виждаш ли? И хващаме две опашки. Буквално това е най-елементарната прическа, която можех да измисля. Тоест не да измислям и да видя. Отново от нивото на края на веждата взимаме, отделяме и сресваме назад, не нагоре, не встрани, а назад. Ето така. Уау. И го връзваме назад, т.е. да е легнала опашката назад. Не знам дали го разбирате като обяснение, но просто трябва да е легнала назад опашката. Много трудно с тия власти. Така. Тоест, не трябва да е штръкнала един вид. Нещо такова. И това е. Буквално. Това е толкова лесна и удобна прическа. Аз много я харесвам, защото реално погледнато, ако си я направите с силиконови ластичета, които не са виждат, буквално косата ви ще изглежда все едно е... Чекайте да пуснем тук 2-3 кичура. Е така. Буквално косата ви ще изглежда все едно е просто е сресана много готино. Не знам, ако вземете даже и по-малко коса, мисля, ще изглежда също яко.
Много я обичам тази прическа и мога да я нося буквално всеки ден. Не знам защо, обаче много ми харесва. Толкова обикновена, едновременно толкова готина. Review time! Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, поставете палците ми горе, абонирайте се за каналът ми, не забравяйте да последвате инстаграмът ми и също така, ако искате продължение на тези прически, пишете ми долу в коментарите, защото смятам да снимам за 80-те, за 2000-те и някои от прическите, които нося всеки ден. Така че, ако искате такова видео, пишете долу в коментарите. Ще се видим следващия път. Разделяме... Не! Йоу! Бра! Някаква птица ми се изсра отгоре на прозореца! Йоу! Йоу! Ама то много бе, как ще се чисти това ся? Уф! Пуши, пуши! Между другото, забележете ли каква хубава очна линия си направих днес? Колко е красива. Много и се кефа, защото я направих за 5 минути. Чао!